И така, пристигнахме на Букелона. Букелона е там горе. 3 септември 24 година. Маточина, село Маточина е там долу. Ще ви го покажем след малко. А тук долу е границата. То се вижда. И отсреща другата част. Ще каква красота. Пазане, я елате да видим Букелона. Идвайте. Вижда ли се нещо? Сега ще покажем на нашите приключенци колата. Сега ще влезем да видим. Виж отстрани колко работи има още за разкопани и те са ги зарязали, виж. И ние работи. Сиго. Да. Ето минава път не беше разкопан. Имаш някакви разкопки Това тук. не беше изчистено тъй. Не, нямаше го. Значи тук са имали разкопки. Ето и сега са го показали. Да, тук нещо са намерили, някакви останки. Ето има стени работи, той от другата страна е. О, свода е паднал, вижте. Вода паднал ли? Да, свода е паднал, ги да са камъните. Сега ще влезем да видим дървото, дали още стои тук в дясно. Зами. Ето. Букелон. Няма да парят, то вътре е хладно, ела да виж. Това да виж как шеф е вътре. Вижте какви красоти. Какви работи са правили по нашите земи. Чудеса. Чудеса. Защото ние камъни, като ги гледаме, е там, виж. Видя ги как могат да се изтулят и никой нищо не прави. Много интересно какво е. Вижда нацепена. Имало и набити гради, това е било на етажа. Той е кула за наблюдение най-вероятно. И горе са били стаи някакви. Аз бях чул нещо за това. И наши нищо никой не прави. Как направи прозорче? От тук широко, да може да се вижда. Обаче виж хладно. И смятай купува, ако здрав, внимайте. Може се направи всичко. Тогава ела насам. Ето, гледаме да видим. Казах ела насам, виж камъните отгоре, бе. Долу правят пътя. От Маточина до Свиленград ще има нов път. Нов път асфалта, това е селото Маточина. Долу имало корито за някаква река. Чукари, бе, само чукари тук. Сакар планина е там отсреща. Там ще отидем на едно друго място да ви покажем по-късно. Тук е наблюдателна кула. Там долу е поделението в Турция. Тук има някакви разкопки на Букелона и тук също имало. Виж какви основи има само. Отгоре нарочно са го затрупали, то тук бяха едни изгорели найлони. Там са мазали, те гледат да го правят. Деца, харесва ли ви приключението? Да. Да, добре. Ари сега, днескашния ден ще поздравявате ли някой? Днескашния ден никой няма да се поздравя. Днеска никой няма да се поздравя. Всички. Ами, някакви специални благодарности на баба, че няма ли да отправиш? Да. Ай, За АТВ-то. да, какво ще кажеш на баба ти? Благодаря. За? АТВ-то. Браво. Баба ти много ще похваля, че й благодариш. Да, нататък. Аз по тук няма мога да се... Ще слезеш. Не, на мен ми се ходи като бушиче. Ще внимаваш малко. Фани са за калян и ще слези си надолу. Ето тук са били другите основи. И сега са го правили, може би нещо. Това беше само покрито, нали помниш си ни? Помня. Понаредили са малко камъни. Какви си такова, ти си оригинално ме. Ето няма попам. Може. Така че после се включим пак. Ето и страхотна гледка.
Ето така намираме се от западната страна на Букелон. Преди малко бяхме там горе. Няма как да влизам да се качим догоре. Там нещо е правено, само има някакви скрити работи, обаче ние не ги знаеме. И сега сме тук в междинната зона. Там има някаква застава. Дали се изгубихме, отде ще минем направо, не знам. Но нашето приключение продължава. И така нашата бригада пристига. Едно много специално място тук. Да не се изгубихте? Викам ние дойдем, защото близкия къщи. Айде, и аз стои се чудя. Беше малък. Дай се изпакна, че присъгнал стъпна. Да ви покажем най-важното нещо. Погледнете какви дървета. 200 годишни дървета. Погледнете. Колкото е 3 метра най-вероятно. Тук има такива големи екземпляри, които не са изсечени. Там пише някъде към 150-200 години. Са някои от тези дървета. Ще вътре какво има. Там има чешмичка. Това място е свещено. На ловната дружинка. Обаче е занимарено. Не са идвали хора тук, но като направят новия път до Маточина, със сигурност ще идват хората. Виж как са го направили този заслон. Направили са камина. Тук е ловната дружинка. Тук долу тече някакво ручейче. Какво голямо нещо. Ветробрана са сложена. Кога зашумят буките. Буките. Много хубаво направено. Да бери дръвчета. Стърдим направено. Тук посред нищото. Посред нищото. Няма да врат, като са били на слънце. Какво става, малчугане? Резали ви приключенията? Че бая топли. Дай да ги сложи малко на чешмата. Малко да... На какво мирише? На нафта. Не на нафта. Мирише? Не изгорели газове, че видя. Нещо е такова, да. Дай ги, служи ги малко. Има нещо да... Служи ги. За прилепите. Прави. Напред, чешмичка беше за прилепите. Да. Значи тук целият район е... Това хубава пейка. Тя е същата като нас. Тук има чешмичка. Долу не моля да запушим. Има голяма дупка, ама... Тя слага е бокуци. Не се идва ли от общината да почистят. Бокучи. За капково напояне. Казахме ви за своя... Дере ли има? Дере има. Ама вода има ли? Има. И големи буки. Мале. Чудо на чудесата. Чешмичката, ще охладим бирионката. Какво става, Кристияне? Как е? Да. Не, току-що се връщам за нея. Падна ми кърпата. А? Нещо е станало се там. Я да видим. Мост е имало тук преди време. О. Тук е било. Тук е минал някакъв път. Виж, много взе да мърда водата, нещо има вътре.
Някакъв голям стом тук се е скрил. Виж, де е паднал сега той. Виж колко много да той не е чистен. От тя къде идва. Тук ли е? Да. Ма и тази вода на всяка какво правиш? Къде мога да я взема? Тук трябва да се изчисти. Има нещо. Тия красотите на България. 3 септември 24 година. Тук е из чукарите, бе. Из чукарите. Няма ни гурмета, ни шкембета. Да се уходи малко берионката. И ще сетнем. Всички големи хубави маси. Големи дървета. Вековни.